последния месец от второто лято в Самодивци останах сам. Единствен Снежко ми правеше компания, което беше много приятно. Скоро ми предстоеше да замина към далечния север, но преди това трябваше да приключа с някои много важни неща в Самодивци. Тези неща не търпят отлагане до следващото лято. Много е важно да зазимя мястото по начин, че да ни е по-лесно да започнем следващото лято. Или с други думи, да сменим стратегията 3 напред, 2 назад с 3 напред, 1 назад. Работата бе безкрайно много, а дните ставаха все по-къси. Докъде стигнахме това лято? Това, на което седя, е пояса за площадката пред къщата. Това е много труд и малък резултат. Някои хора строят къща за една година, ние направихме пояса за мястото, на което ще паркираме или просто ще имаме една площадка пред къщата. Това, което ми направи впечатление като крайен резултат, е ниската цена, която постигнахме. Това котенце е вече мой първи приятел и не се отделя на повече от 20 см от мен. Колкото до къщата, защо сме до никъде? Заради бюрокрацията. Преминах през няколко месечно обикаляне по офиси в общината. И точно в края на лятото се оказа, че това, което съм правил като документация цялото лято, се е оказало напълно ненужно и е трябвало нещо съвсем друго да направя. Обаче никой нямаше никакво желание да ми обясни. В крайна сметка нещата се получават и тези, които минават по пътя, който ние с Надя сме избрали, искам да знаят, че трябва да са малко по-настоятелни, да действат и ще се случат нещата. Това е 1,20 метър и 25 сантиметра подпорна стена. Тук влиза в земята около 20 сантиметра. Тук е площадката пред къщата. Изглежда доста високо и сякаш се слиза много надолу в къщата. Обаче не е съвсем така. Ето тази червена черта индикира къде ще бъде нивото на пода на къщата, след като положим различни видове настилка и изолация. Плочата фактически ще бъде до тук и след това, нали, допълнителна изолация под паркета и паркета, най-вероятно някъде до тук ще бъде крайното ниво на къщата, на пода на къщата. С една стъпка по-надолу ще се слиза към терасата и още едно малко стъпало по-надолу и вече се влиза в къщата. И мисля, че когато всичко това е в завършен вид, няма да има никакво усещане, че се слиза по-надолу, за да се влезе в къщата, въпреки че ще има реално около 30 см. Снишаване. В крайна сметка цялата тази стоманобетонна конструкция ни струва като материали 550 лева, което, честно ви кажа, ми се стори ефтино, защото за първи път правя нещо от стоманобетон и след като ме таксуваха 1000 лева за тази малка стоманобетонена основа за портата, си помислих, че може би пък толкова струват тези неща. Обаче тази конструкция, която е около 20 пъти по-голяма от конструкцията за портата, ни излезна 550 лева като материали. Това включва 30 турби цимент, 3 тона пясък и 3 тона чакъл. Всъщност кофража, кофражните платна струват повече, те са 1000 лева. Но пък тях ще ги използваме много пъти. Предполагам, че ако бях наел този некоректен майстор, който ми направи основата за
портата, за едно такова нещо щеше да ме таксува поне 6-7 хиляди лева. Изводът е, това, което можете да си направите сами, си го направете сами. Всички задачи изглеждаха постижими, освен една – Снежко. Какво да правим с това изоставено коте? Хората лесно отварят кисиите си за породисти кучета и котки, но трудно отварят сърцата си за непородистите. Едва намерихме дом за кученцето Бобчо, но за сега Снежко няма този късмет. Не можех да разбера защо Снежко избра нашето място, където няма дом, няма подслон, няма къде да се скрие дори. Всяка вечер го оставях на поляната и всяка сутрин го намирах на същото място. Снежко започна да дава сигнали, че иска да ме последва, където и да беше това място, където всяка вечер отивах. Излизай. Аз всяка вечер отивах да спя в една къща в съседното село. Нощите ставаха все по-студени и дълги. Понякога валеше дъжд, понякога сняг, а се случваше вятъра да е ураганен. Една вечер съвестта не ми позволяваше да го оставя. Снежко, трябва да си тръгвам. Изглежда, че и той повече не можеше да остава сам в студените нощи. Една вечер Снежко просто се качи в колата, легна в скута ми и заспа. От този ден Снежко пътуваше с мен, където и да ходех. Просто не искаше да остава сам. Ето така пътуваме за работа. Снежко, пристигнахме. Ставай да работим. Дай пет. Дай пет. Дай пет. По стара традиция, около месец преди Коледа, затварям градината. Има много домати, които си останаха зелени. Не успяха да озреят, защото времето доста захладня. Но няма да ги изхвърлям, разбира се. И ще направя нещо от тях. Днес е 17 ноември.
е време да си кажем довиждане. Поредният летен сезон приключи. Мога да определя този летен сезон тук на Самотивци като успешен, въпреки че не напреднахме особено много с строителството. Бюрокрацията се оказа твърде тежка, мудна и все още си чакам разрешителните за строеж. Хубавото е, че започнахме достатъчно рано, преди да сме готови да се върнем в България. Така по този начин имаме възможност да не се стресираме и просто да се насладим на процеса на изграждане на едно такова място. А пък и доста неща при изграждането на такова място се изискват години. Например, овощната градина. Това да се научим на земеделие. Не че ако знае колко сложно. Така че гледаме да се наслаждаваме на процеса, да научаваме неща. Това са много домати, аз не знам дали ще успея да ги съхраня някакси в буркани. Надя замина за Финландия преди 2 седмици и съм сам на всички фронтове. Това ще са сигурно 10 кг домати поне. И една котка. Ти си здрави. Ключа на играчка. Нали уж нямаше да боли? Мошеници. Силата на нашата имунна система се дължи главно на полезните бактерии в нашата храносмилателна система. Ферментиралата храна е най-добрият начин да развъждаме добрите бактерии в нашите черва. Ако искате да сте здрави, не пропускайте един от най-достъпните начини – традиционната българска туршия. Отново, за да ускоря компостния процес, ще ги нарежа на едни 4-5 см парчета. Тук се вижда как редувам. Това всъщност е мулча за компоста. Така, покрил съм го по този начин. Този начин отдолу остава влажен и не изсъхва червичета. И така по този начин също редувам сухо с свежо. Сухо-свежо. Не е задължително да се накълцват стръковете, но е силно препоръчително. Така ще слегнат по-добре и колкото по-малки са парчетата, всъщност толкова по-бързо ще се осъществи компостния процес, ще се развие по-висока температура. Високата температура е изключително важна, за да ускори процеса на разграждане и за да убие опасните патогени, да унищожи семената от трева и други растения, защото все пак идеята на този хумус не е да засадите нещо, което не сте планирали да засадите. Виждал съм хора да мулчират есента с стръковете, които откъсват от лехите. Те просто ги оставят легнали върху лехите и отгоре поставят слама. Така ще се ускори процеса на разграждане и на гниене, но се съмнявам да се предизвика така нареченият процес на компостиране. Много хора погрешно смятат, че могат просто да оставят нещо някъде, някакви растения и те да се компостират. Всъщност това, което те мислят, че е компостиране, е най-обикновено гниене и разграждане. Компостиране можем да наречем единствено процеса, който е организиран от човек в съдружие с природата, когато нещата са събрани на куп, има достъп до кислород
има мулчиране и когато се предизвика тази температура от поне 50-60 градуса, тогава може да наречем това компост. Ако заровите нещо в земята или просто го оставите ето така някъде, това е нещо друго, но със сигурност не е компост. Всъщност да си призная, след като почетох книгата Алманах на компостирането, ще сложа линк към това видео на английски. Реших от любопитство да погледна какво казват българските ютубъри за компостирането. Изгледах около 6 видеа на тема компостиране от любители градинари като мен. Искам да ви кажа, че само един господин успя да предложи компетентна информация. Това е всичко, което събрах от лехите. Сега ще събера суха шума и ще покрия и така ще зимува. Е така, ако излезе вятър тези дни, да не раздуха шумата. Първите дъждове след дълга суша ми напомниха, че трябва да направя нещо много важно. По някакъв начин трябваше да покрия трите каменни стени. Трябваше да ги предпазя най-вече от това дъжда да не отмива глината, но по-голям проблем би било, ако стените се напоят с вода, която при замръзване зимата може да размести камъните. Покриването на камъните се оказа по-скъпо и по-трудно, отколкото очаквах. Свършваме работа. Хайде. Хайде, скачвам. Хайде. Хайде. И ви тук оставаш. Хайде. Хайде. Колкото и да не ми се искаше, трябваше да призная, че за да започна този каменен зид, трябва да разпръсна всички камъни. Да са видими, за да мога да си избирам, за да мога да работя, защото ако са на купчина, както ги струпах там и там, просто няма как. Като виждаш само 10% от камъните си, няма как да си избереш. Така, тук успях да заравня и започвам да ги пръсвам там върху покривала, за да се чисти, да не се калят, когато вали. Сега тези ще ги махна за не знам кой път. Ще заравня, пак слагам някакво покривало и разпръсвам. Тук цялата тази площадка ще я подравня, ще я покрия с някакви плътнища и ще пръсна камъните и едва тогава ще започна да редя зида.
Хайде. Хайде, тръгваме си. Хайде, слизай да работим. Идвай. И така, време е да приключваме за този сезон. Каквото било, било. Застигава. Дори в България. Затова е хубаво да си имате топло шалче, което да ви топли. Сега, всички тези неща, които ще ги отрежа от лехите, отиват на добре познатото ни място. Компост. Не знам защо, но както миналата година, когато затварям мястото тук, заземявам го, чувствам някаква тъга. Сякаш лятната ваканция е свършила. Което всъщност е така. Нещо да кажеш по въпроса. Ама не се ядаме. За разлика от вчера, днес е страхотен ден за работа, като изключим вятъра и кълта. Атмосферните условия са прекрасни за интензивна работа. Вчера времето беше ужасно. Сняг, дъжд и вятър. Това не ми попречи да работя, но не можех да снимам. Но за щастие днес мога да снимам, защото е един прекрасен ден, в който правя нещо, което много харесвам да правя, а именно да премахвам куфража и да видя какво съм направил. Официално от двете страни на портата, от начало до край, това беше първата в живота ми стоманобетонена конструкция,
съвсем елементарна, разбира се, но аз съм много щастлив от резултата. Много е гладък бетона. Това е нещо, което исках да постигна. И сега с много голямо удоволствие премахвам всичкия куфраж, запълвам фугите и всичко ще придобие една такава завършена визия. Първоначалната идея изключваше стоманобетон от двете страни на портата. Помислихме, че една П-образна форма на тази площадка ще е достатъчна, но в последния момент реших да затворя площадката от всякъде. Така по-добре ще се поддържа насипа вътре с паважа, който мисля да наредя от пясъчник. От горната страна зида няма основа, реди се директно върху земята. Тук ще започнем в този малък участък, тук също ще бъде зид, за да има симетрия от двете страни на портата. Тук ще редим зида върху този стоманобетон. По стара българска традиция. Единственото нещо, с което не мога да се справя, е да покрия тези три стени. При всеки по-силен вятър просто ги разкъсва тези плътнища и нямат никакъв шанс да издържат до другото лято. Друго важно нещо беше да предпазя водомера от замръзване през зимата. Нещата едно по едно се подреждаха, но това, което все още ми тежеше, вече нямаше кой да приюти моето приятелче Снежко.